Здравейте, приятели! Аз съм Дарик They Уин. say she's Сега дойде най-новия сезон на Brawl Stars. Така, сега ще отворим боксче. Бленк, бленк. Добре. Все пак е скин. Така, добре. Сега нека да видим какво ново има. Добре. Вау, това е на Биби. Вау, як група. Сама не си го знам. То ли са ти ми кеф? going in at 200 feet per minute. Когато я имам, ще ви кажа. Много ме кеф тази. Да, много ме кеф. Да, сезон 37, чакайте само да видя кой, как се казва, Супер Броу, окей. Много яко. И това беше от мен, довиждане, приятели.